Сгона цел е. Здравейте! Правим кратко обяснение за предварителната подготовка за всички, които ще пътуват с автомобили за Брюксел. И минавам и обяснявам, за да не е прекалено дълго видеото. Така има някои много важни неща, които предварително може да направите още от сега за пристигането ни в Брюксел. Показвам. Първата стъпка е да влезете в сайта за регистриране на вашия автомобил специално за Брюксел и когато някой влезе в Белгия, да може да си регистрира автомобил предварително. В линка към това видео ще видите кой е съответно тази регистрационна форма. Като го направите това нещо, след това трябва да знаете, че когато минавате дали ще минете през Румъния или през Сърбия, Унгария, Австрия, Германия и съответно до Белгия, има съответните винетки, които трябва да се заплатят. Или може да ги заплатите в съответната държава, някой от тях ще може и един ден по-рано онлайн. Така, за Румъния за леки коли е 3 евро, за бусчета е 6 евро. За Унгария е 26 евро, независимо бусче и лека кола. И съответно за Австрия е 12 евро. Така че предвидете си за вашата кола поне 90 лева да си ги разделите помежду си, защото толкова излиза към 45 евро. В Германия, в Белгия и в Холандия няма винетки, които се изискват. Така, друго нещо, което е много важно, ако има ремонти, спазвайте ограниченията, защото сега в момента са сложили и слагат камери, които да засичат скоростта по време на преминаване през участъци, които имат съответно ремонтни дейности, така че задължително спазвайте ограниченията, защото пращат глобите в България. Така, за тези от вас, които потенциално може да им се наложи нещо да се поправи по колата или ако има някакъв вид аварии, имаме партньорски сервизи на българи, които са в Нюрнберг, Кьолн и Регенсбург за Германия. Съответно и в Брюксел също имаме партньори, които могат да ни помогнат. За тези от вас, които ще видят това видео и също са в този бранш за ремонт на автомобили, могат да ни пишат отдолу, да ги добавим към партньорския списък за автошествието. Така, второто нещо, което е много важно за вашия автомобил е да сте си приготвили аптечка, която да е с всички необходими неща вътре и много важно да има толкова наброй жилетки, колкото са пасажирите. Ако сте 4 човека, трябва да има 4 светлоотразителни жилетки вътре, ако проверяват. И разбира се, да имате триъгълник за сигнализация, ако аварира автомобила. Така че това задължително да си го отметнете. Трето нещо, при потенциална нужда от репатриране на автомобила и допълнителна застраховка, влезте в сайта на Съюза на българските автомобилисти в СВА и си изберете карта, която да ви издадат, защото е полезно за вашия автомобил да имате такъв тип допълнителна застраховка, защото имат много добри условия, като кое е интересно, самата карта не е нужно физически да имате, като може да ви се зареди в вашият дигитален портфейл. Така че влезте, разгледайте условията, това си е ваш личен избор. Така, четвърто нещо е лична здравна застраховка за пътуване. Това е за всеки един от пътниците, е много важно да си го направи, защото всичко се случва. Може каквото и да се случи, важното е разходите да ги покрие съответно застраховател, а не да излиза допълнително от вашия джоб. Препоръчваме, може да се свържете с наши партньори на номер 08 49 80 72. Запишете по Viber, съответно искам да се направя застраховка за пътуване. Доколкото разбрах от хората, които са се записали до момента, и се започва от 10 лева за 3-4 дена пътуване в чужбина с достатъчно високи покрития. Така, относно нощувките. Това е изцяло нещо, което самостоятелно трябва да си го планирате. Много от вас вече имат достъп до графика и календара по какъв начин откъде ще минем, когато са се записали в формуляра. Нощуваме в Брюксел на 26 и в Виена на 27, когато се прибираме. Важно е, когато знаете с кой ще пътувате по коли, да си организирате нощуването заедно, за да може да не се разпокъсвате. Примерно някой да е в единия край на Брюксел, другия да е в другия край на Брюксел и да губите време и ценно спокойствие и време за почивка. Така, не на последно място, понеже някои хора са се записали, че няма да имат финансовата възможност да покрият гориво или нещо от този сорт, те пък могат да подпомогнат в своя автомобил, като подготвят храна. И това, което може да препоръчаме на всеки един от вас е да си подготви сандвичи, да си подготви всякакъв вид, може да са ядки, най-различни неща и... Моля? Суха храна. Да, ядки, суха храна и други неща. И най-вече вода, чай и такъв тип напитки, с които вие да можете да преминете през целия този път и да си намалите разходите предварително, защото разходите по бензиностанции ще са немалки, ако решите там да харчите пари. Също така за тези от вас, които искат да имат подготвеност, да имат задължително зарядни батерии, защото едва ли във всяка една кола ще има 4 изхода, от което всеки един човек си зарежда телефоните и не на последно място да се обадите и да проверите какви са роуминг
услугите за вашия оператор. Мобилен оператор. Защото много от вас ще искат да публикуват на живо, някои от вас ще искат просто да имат достъп все пак до мобилни услуги, така че вижте какви са роуминг пакетите за вашия оператор и ако гледате това видео и все още някой не ви е звъннал от организацията, задължително пишете отдолу, за да може да се свържем с вас или на формата, която вие сте записвали, отговорете отново там, където сте получили някакъв вид контакт с организацията. Ще се радвам всеки един от вас да бъде отговорен, да се подготви предварително и да очаква следващото инструкционно видео, гледайки страницата на Родолюбци за България в Telegram, Viber или съответно в Facebook. Благодаря.